От тук нататък идва въпроса максимална яснота с какъв точно финансов ресурс се работи, защото през последната половин година чухме коментари, които се разминават с около 1,5 милиарда, от 6 милиарда през 7 до близо 7,5, което в крайна сметка е коментара на Европейската комисия. Темата е експертна, безспорно изисква политическо съгласие, но изисква и внимание към детайла. Лидера на БСП обяви, че все пак приоритет е 1 милиард за помощи за хората, не толкова инфраструктурата. Аз не бих противопоставил социалната политика на инфраструктурата. В крайна сметка социалната политика помага на най-уязвимите групи да преживеят тежките времена, но да не забравяме, че мотора на растежа, фактора, който привлича инвестиции, е именно тежката инфраструктура. Именно за това за нас бяха важни въпросите. Какво се случва с Хемус, какво се случва с тунела по Чипка и какво се случва с електронното правителство и най-вече дали те ще бъдат финансирани с европейски пари. И получихте ли отговор? Самият текст на декларацията предполага ангажимент в тази посока, но през следващите седмици изключително внимателно трябва да се следи всеки от тези приоритети, дали е залегнал и в споразумението за партньорство и най-вече в текстовете на оперативните програми. Господин Танчев, вчера излезе доклад на Европейската комисия за корупцията. Това не е пряко свързано с темата, колкото до въпроса ви, ръцете ми, челото ми е чисто свързано. Други въпроси по темата. Най-важно... Колко са в крайна сметка парите, на които разчитаме за следващия програмен период? По кохезионната политика, т.е. оперативните програми 7 милиарда 475 милиона евро без националното съфинансиране, т.е. малко повече от парите през този програмен период. Разчетите, направени през последната година, показват, че те са достатъчни, за да бъдат финансирани всички тези приоритети, които коментирахме преди малко. И Хемус, и тунела по Чипка, включително електронното правителство, плюс електронно правосъдие. Какво не е ясно по електронното правителство? Не са ли около поне 180 милиона за година? Пълното въвеждане на електронно управление, защото електронното правителство е само компонент от електронното управление, вероятно би струвало повече. Тук критичният въпрос е довършването на това, което е започнато за електронното правителство и електронното правосъдие, дали да бъдат финансирани с средства от европейските фондове. За нас въпросът е категоричен да, и това трябва да се случи за сметка на бъдещата оперативна програма Добро управление.